Мики започна да яде закуска като мен и вече всичко правя в двойна доза. Това са овесени ядки с замразени малини и орехи. Добавям и кленов сироп. Сега ще го покажа как изглежда. Ето този кленов сироп. Добавям много малко от него, колкото за вкус. И белтъци, които не изглеждат много апетитно, но всъщност са много вкусни. И двамата сега ще си закусим. Здравейте, приятели! Добре дошли в днешния влог. Не сме се виждали през последните 10 дни, които в YouTube пространството е като 10 години, но точно тази нощ се върнахме от почивка. Бяхме за 4 дни в Гърция и си прекарахме страхотно, но като в повечето случаи, когато сме на почивка, аз предпочитам да не снимам, защото наистина имам нужда да се откъсна от всякакви електроники, техники, социални мрежи и всякакви такива неща и просто да си почина. Наистина, прекарахме си страхотно, времето беше супер. Тук в Швеция, докато нас ни нямаше, е валяло дъжд, било е мрачно, но явно ние сме донесли слънцето с нас, защото в момента, в който се прибрахме тази нощ и валеше, днес сутринта, като се събудихме, времето е супер. Днес като цяло нямаме много планове, даваме го доста така лежерно, защото, знаете, след пътуване, особено ние пътувахме с кола от Гърция до България на връщане и след това от България, от София си взехме самолет до Копенхаген, имахме две прекачвания, след това взехме влак, след това кола, общо взето обиколихме половин Европа, за да може да се приберем успешно, но вече сме си вкъщи и днес ще пера, виждате саковете са ни още тук, ето го и Мики. Мики! Кажи здравей на нашите приятели. Hello, people! Какво правите? Как сте? Верно, добре съм си аз. Починах си в Гръцията. Беше верно приятно. Бяхме в Криопигито. Беше верно да, добре. Да, бяхме в, на първия ръкав. На Касандра бяхме в едно селце, което се нарича Криопиги, близо до Калитея. Беше много красиво. Препоръчвам го на всички с две ръце. Криопиги. Мога даже да ви кажа как ти се казваше вилата. Бяхме си наели една вила. Fruit Garden, да, Fruit Garden. Тя е малко по-така извън града, на един хълм, но се вижда цялото море. Много, много, много красиво. Здравей, Кинди! Пълно бойно снаряжение сме и потегляме за разходка. Отивам. Къде отиваме? Къде отиваме? Мами! При ламите! Да. Добре. Кенди е тук готова. Там отиваме. В пълно бойно снаряжение се потегляме по нормалния маршрут. Стоп, стоп, стоп! Не, тази кола замина. Хайде, давай газ! Всички са доволни и щастливи. Ето, това е новия начин за каране на Брайан. Не знам дали се вижда. Аз го бутам с количката. Той се е дигнал краката. И с количката го бутаме напред. Кубаира! Thank you.
приятели, почти сме готови. Остана само да сложим ето тези картини или постери, по-скоро, защото те не са картини. Ето тук на тази стена. Няма да се и така. Въпреки, че на мен и така ми харесва, обаче е малко опасно за децата. Ако го бутнат, ще падне и ще убие някой. Това ще трябва да направим някаква аранжировка тук на стената. И съм запазила от самите рамки, с което се попълваха. Какво вреже, Вижо? Ти си малко крипи, не знам дали знаеш. Виждате ли с какъв човек съм принудена да живея? Да, ще използвам тия, ще ги залепа на стената, за да не трябва да пробиваме дупки и после да разместваме. Първо ще ги залепа с тиксо на стената, да видя как ще изглеждат и ако се получат. Но е тази ми е любимата. Липа не мога да видите, защото е наобратно. Но може да видите Мики, който това ти е любимата, у нас е там. Това много ме киви, какво казва? Това ми е любимата. Какво пише? The big one. The big one. Ето, ей, и на мен е тая по красота най-много ми харесва. Би всичко ми харесва. Всичките ми харесва. Има една балеринка. Да. Това е такова долу нещо. О, пада ми батерията. Няма и балеринката. Кой ме вика? Патито. Кой? Патито. При патито ли беше ти? Ламите. И при ламите. А в детската ходи ли в Дагис? Да. И какво имаше там? Какво имаше там? Дагис. Вау! Вали по Дагис? Да. От целия си потен бето. Е, трактор. Е, трактор. Най ден и трактор. Е, ден. Най ден вампир. Вампир. Най ден и чикелело. Брайан мисля, че това е тракторът, а било вампир. Да. Мама. Мен топло ли е навънка, бе, мамо? Лайон. Какво е това? Лайон. Това е на Брайан подарък, където мама и татни му го подариха. Амбулянс? Или полиция? Ето го и другото, мишле. Умряхте ли от джега, бе, бабо? Умряхте ли от джега направо? И аз с дълъг клин. И тя. И тя. Добре, и моля ти се, като загубихме на... Брайан си загуби тая обувка, която е за колата. Да, бе. И се върнахме от къщите чак горе до детската градина. Абе ти ще не помогна да намериш на бате обувка. И като намерихме обувката и се спряхме да му я сложим, един човек идва отдолу и вика: загубили сте си кепс. Шапката. Той се хвърлил долу пък шапката. Ами вие сте се разхвърляли из целия квартал, бе. Право се разхвърляхме из целия квартал. Брайан, ще папаш ли? Супа. Не. Папа е супа. Искаш ли супа? Не. А каква искаш? Иска супа. Макия. Макия? Добре, йох. А ти искаш ли да папаш? А? Кенди, ти ли искаш да папаш? Хайди, маминци, да папате, любовчета мой. Бам, бам, бам. Е, трактор. Е, трактор. Е, най, не е трактор. Ой, ой, ден бульдозер. Балдадоза. Бам, бам, бам. Мама. Мама. Да, мамо. Кяла десво каталея, Колумбия. Булдозър ли е това, мамо? Ден мютосикеля. Варен с набастен мютосикел. Ето мютосикел. Ей, тути. Амбулансеня.